Голямата заблуда Библията. В нея не само, че има невероятно много противоречия, но и много лъжи, прекалено много. Да започнем с разкриване на тези лъжи от мен, Илян Петров. България, значи, е станало потоп, бил 40 дена, валяло е непрестанно вода и е била залята цялата земя. Как най-високата точка в момента е в Хималаите, връх Джомолунга, 8848 метра. Колкото по-високо отиваш, толкова е по-студено и горе има само лед. Каква вода? За каква вода става въпрос? Така че това е първата лъжа. Втората лъжа е Бог е сключил завет с хората чрез дъгата и е казал, че няма да има повече потоп, няма да има наводнения. А какво се случва в наши дни? В момента в Акапулко, Мексико, преди малко време такова наводнение става и сега в момента от Червен кръст хората помагат. Това е втората голяма лъжа. Така че искам да ви кажа, че това е един тотален контрол от злите извънземни, от рептилоидите, които искат да въведат на Земята новия световен ред, естествено чрез илуминатите, и да атакуват хората, да вярват в заблуди, измислят се религии, но за това друг път ще говоря. Нещата са много сериозни и нашите създатели, ще ви кажа откъде са. Те са от галактика Андромеда М31. Но за това друг път. Сега да видим кой каза тези неща. То естествено, аз казвам само истината. И това съм Илян Петров Ненев с невероятните разкрития. Това е. Обичам ви. Бог да ви благослови. Като имам предвид Бог, не е това нито Христос, нито Буда, нито Шива, нито Кришна, нито Аллах, нито която и да е религия. Но за това друг път ще говорим. Обичам ви, да живее България. Това е.